Известни, вие спечелихте две много важни битки. Първата беше за провизии и втората още по-важна за племенен имунитет. Вие не сте застрашени. Вие сте сигурни, ще запазите цялото си племе. Войни, вие загубихте. Първо, първата битка, след това за племенен имунитет и затова днес сте тук и ще трябва да номинирате някой от вас, а зрителите ще решат кой да продължат напред в играта. Войни, това е първият ви племенен съвет. Факлите са част от ритуала на Survivor. Огънят означава живот в тази игра. И когато той загасне, приключва и вашето участие. Вие загубихте първата игра за племенен имунитет и затова сега сте тук. Ще ви се наложи да вземете трудно решение и с анонимен вот да номинирате някой от вас. Нямате право да гласувате за Светльо. Той вчера спечели огърлицата за личен имунитет. Също така, той получи предимство, с което ще има възможност да номинира директно някой от вас.